Какъв камион? Караме MAN TGX Efficient Line 3 с двигател с мощност 500 конски сили. Автомобила от третата серия Efficient Line, която беше представена преди по-малко от година, а в началото на тази година имаше официална премиера в България и стартираха продажбите й. Efficient Line 3 е пакет от оборудване и мерки, целящи да намалят разхода на гориво и да увеличат ефективността на транспортния процес. Магистрала Люлин сме. В момента сме на магистрала Люлин, посока Перник. Точно в момента караме на Cruise Control с зададена скорост 85 км в час и оставяме предавателната кутия да избира сама да превключва предавките. Задали сме ниво на екологичност 3, мисля, че беше, нали? Трето. Второ. При което отклонението в зададената скорост е от Веско колко минус 5 до плюс 6 км в час. Колко са ти оборотите на 85 км? В момента са около 1100 и ги държи стабилно. В момента изкачваме една от височините посока планината Люлин и автомобила не сваля скоростта. Движи се с малко над 85 км в час. По темпомат го дава, че 85.